Здравейте, господин Станков. Какво място взема Левски в живота ви днес? Той продължава да си бъде част от живота ми. Това, което е било и преди. Едни от най-хубавите години, които са минали, са били в Левски. Как гледате на битката за титлата между отборите на Левски и Лудогорец в момента? Сега са по-изравнени възможностите и това говори, че има битки, иначе допреди 1-2 години битка нямаше. Лудогорец си беше шампион още като започнаха първенството, защото беха най-добрата организация с най-добрите футболисти и това им даваше предимство. Просто Левски и ЦСКА не му успяха тогава да се нагласат, че да направят по-добри отбори, за да играят. А когато те са силни, всичко е добро и българския футбол е силен. Как ви се струва състоянието на българския футбол към днешна дата? Много момчета играят в чужбина, но играят в такива по-средни отбори. И това говори за една класа, за едно ниво. Докато ако се върнем малко по-назад, най-добрите ни футболисти играеха в най-големите европейски отбори. И почти всичките бяха шампиони в страните, в които играеха. И това им даваше предимство. И тогава затова и нивото на футбол беше толкова високо, затова някои от тях станаха, Вицо Стоичков стана футболист на света, други станаха футболисти на отборите и на държавите, които са. Това е едно от добрите неща. Това са поколения. Но то не може да има постоянство. Дори виждаме Германия, Италия, Испания дори и те имаха проблеми в това, че трябва да мине известен период, да се сменят поколенията, да дадат по-добри, за да има добър футбол. Кои играчи на Левски ви правят най-силно впечатление? Надявам се, че тия нашите футболисти ще направят най-доброто, което е. Иначе погледнато, Кристиан играе добре отзад, Майкон добре играе, Макун и той играе добре. Отпред Петков и това също са добре. Неща, които така говорят добри неща поне за сега на Левски. А поне някои от атакуващите играчи на Левски, например Радослав Кирилов, поне напомня ли ви малко от малко на вашия стил на игра? Гледай сега, той играе по тъчовете, нещо, което е хубаво. Може би ще му трябва още малко скорост, да я търси топката на скорост, не само на крак. Той иначе е силен с топката между краката и тръгва напред, което е добре. Това говори за една добра техника и добър футболен интелект. Но му трябва още малко повече, но и да я търси на скорост. Но пък и той не е първа младост. И това е също проблем. 31 години, мисля, че беше толкова. Така е, 31 години, ако не се лъжа. Да. Но това не е възраст, която ще трябва да се притеснява човек, просто трябва малко повече отговорност към тренировъчния процес, към живота и мисля, че има качество, може да продължи по-дълго време да играе. Какво е вашето мнение за представянето на Левски в евротурнирите? До тук не бяха силите, това не бяха възможностите. Може би тия няколко грешки, които направихме тук накрая, можеше да продължим с още един матч, можеше да продължим, но просто не ни достигнаха сили. А имаше ли съдийски тесли в ущърб на Левски? Да, съдийски тесли трудно може да се каже, защото все пак това е европейски турнир, там нивото е високо, съдиите също. Дори да отпускат грешки, те не са такива, че да ощетят отбора. Какво усещате, когато феновете на Левски ви разпознават и поздравяват след толкова много години? Това е част от тия по-възрастите става просто. По-младите по-трудно, защото това са много години, където са минали. Но хубавото е, че тия по-възрастни се сещат. А все пак ние сме част от Левски. Всички, и публика, и ние, бившите футболисти, и настоящите. Нормално е да се познаваме, нормално е да се поздравяваме. Към днешна дата, вие ли сте треньор на ветераните на Левски? Не, остарях вече. Гош Тодоров е вече новия организатор и треньор.
Има ли играчи, които смятате, че могат да се развият още повече под ръководството на Хулио Веласкес? Вижте, той идва с една философия друга. Той е в Испания живял, там е роден, всичко, там философията е съвсем различна. Но на топла страна, там обича техничен и интелигентен футбол. Нещо, което може само да ни помогне, защото ще се работи върху това. А ние имаме и винаги сме имали много технични, интелигентни футболисти. Просто поколенията се завъртяха и се стигна до това положение, че сега да има повече чужденци, отколкото българи в нашото първенство. Но иначе той с неговата философия, с неговите идеи, ето, прави добри неща, което е добре. Дали Мазир Сола е дългоочаквания плеймейкър, който сме чакали толкова много години от времето на Дарко Тасевски? Трудно се намират, тия се раждат. Въпрос е дали ще успеем да намерим такъв, че да мога да пасне на отбора, а и нещо друго. Колкото и да е добър, ако няма около него хора, които да могат да му импонират, ще бъде трудно. Как оценявате баланса между опитните футболисти и младите играчи на Левски? От една страна е добре, за това, че младите имат какво да се учат, а възрастните има какво да им показват и да ги насърчават, да ги насочват, което е хубаво. Лошо е, ако баланс се наруши. Тогава в един или в другия случай ще има проблеми. Какво смятате за новата роля на капитанът на Левски Вендерсон Цунами, в която той играе на различни постове? Това няма нищо лошо. Това, че може да играе на различни постове, това не е проблем. Когато си по-разностранен като футболист от една страна е добре, защото може да компенсираш в играта някои положения, които се получават при смяна на схемата на игра. Той може да помага. Също така и когато има някъде контузии, наказания, картони, той може да компенсира част от това, което липсва. И за края на нашия разговор, какво послание бихте отправили към феновете на Левски? Феновете на Левски, това е може би най-доброто нещо, което Левски има от толкова години. И те продължават да бъдат там. Вижте, в най-трудните години, в най-тежките години, когато беше кризата, тук здравословната криза с ковида, те идваха на стадион и плащаха без да гледат. Нещо, което на други места трудно се получава. И те показват така своето обич. Вижте, стадионите са пълни. Нашите стадиони последните години се пълнат. Значи говори, че хората обичат футбол, обичат си Левски и сега трябва още малко футболния клуб да направи повече, за да може още повече да ги привлича.